къщичка. Ето тук имаме бунгала, направени на един етаж. Те са много по-хубави, така изглеждат. Значи цените започват от 350 хиляди евро и стигат до 600 хиляди евро на тези, които са къщите на 3 етажа, които са вече с 4 спални, долу с голяма градина и така нататък. Така, защо казвам? Искам да кажа, не защо казвам, искам да кажа, че цената е много по-поносима, отколкото същото нещо в град София. Защо? Защото същото нещо в град София е на същата цена. А въобще, ако мога да си го позволи човек и въобще ако го намери на такава цена, защото виждам, че подобни квартали в град София започват от 400 хиляди евро нагоре. Така, първо, тук един подобен квадратен метър излиза между 2500 и 3500 на квадрат. Смея да твърда, че това строителство е много по-добро от българското. Защо? Вижте сега тази къща. Има соларни... Как се издават? Има соларни панели. Има външна изолация. Как се издават? Има соларни панели. С външна изолация. С вътрешен гипсокартон, завършен навсякъде. С положена подготовка навсякъде за кухня. Кухнята е положена подготовката навсякъде, само трябва да си сложите мебелите и плотовете. Двойни стени. Какво ще рече двойни стени? Строи се една стена, после се слага изолация и до нея се строи още една стена. Това ще рече двойна стена. Значи имаме тройна изолация. Една по средата, една отвън и една отвътре гипсокартон с вата. Има си стандарт държавен, който стандарт държавен задължително не може да вземете разрешение АК 16, ако строежът не е направен с термокамерни високо качество дограма. Такава дограма, която